Когато говорим за отслабване и топене на мазнини, много хора търсят чудодейната храна. Истината е, че няма магическа съставка, която сама да стопи излишните килограми. Въпреки това, науката ясно показва, че определени групи храни подпомагат метаболизма, засилват ситостта и намаляват апетита. Три ключови фактора за ефективно отслабване. Една от най-важните групи са храните, богати на протеин – пилешко месо, риба, яйца, бобови култури и млечни продукти с ниско съдържание на мазнини. Протеинът е силно термогенен макронутриент, което означава, че тялото изразходва повече енергия за неговото разграждане и усвояване. Освен това, протеинът поддържа мускулната маса по време на дефицит, което е критично за по-бързото изгаряне на мазнини. Следващата група са храните, богати на фибри – зеленчуци, пълнозърнести продукти, плодове и семена. Фибрите забавят изпразването на стомаха и поддържат усещането за ситост по-дълго време. Някои разтворими фибри, като тези в овеса и лененото семе, също подпомагат регулирането на нивата на кръвната захар и намаляват резките пристъпи на глад. Не бива да забравяме и здравословните мазнини, които често неправилно се изключват при диета. Авокадото, ядките, семената и зехтинът съдържат мононенаситени и полиненаситени масни киселини. Те не само дават продължителна енергия, но и участват в регулирането на хормоните, свързани с апетита. Омега-3 масните киселини от риба като сьомга и скумрия дори са свързани с подобрен метаболитен профил и намалено възпаление. Подправките и напитките също имат роля. Зеленият чай съдържа катехини, които стимулират термогенезата и окислението на мазнини. Лютивите чушки съдържат капсаицин, вещество, което увеличава енергоразхода и може леко да потисне апетита. Дори кафето в умерени количества благодарение на кофеина може временно да ускори метаболизма и да повиши физическата издръжливост. И накрая – водата. Хидратацията често се подценява, но изследвания показват, че пиенето на студена вода може да увеличи краткосрочно енергоразхода, а адекватният воден баланс е важен за всички метаболитни процеси. За финал бихме казали, че няма една вълшебна храна за топене на мазнини. Но когато изграждаме меню, богато на протеини, фибри, здравословни мазнини, полезни напитки и подправки, ние даваме на организма си оптималната среда за изгаряне на мазнини. Най-важно е тези храни да се впишат в балансиран режим и активен начин на живот, защото именно комбинацията между правилна храна и движение носи дълготраен резултат.